Здравейте, прекрасни! Добре дошли в моя канал. Днес е 24 декември, дългоочаквания ден. Днес ще честваме бъдни вечер. Аз съм си в Разград, вчера се прибрах и трябва да започваме да се приготвяме за до вечера. Мама вече наготви боб и сега е време да правим сармите. След това трябва да правим питка, ще е много готино. Ще ви държа в течение, мисля да го направя като влог. Не съм сигурна дали ще е влог само от днес или от днес и утре, но ще видим, зависи колко успея да снимам, защото целта в момента ми е да съм повече с близките си и да прекарвам хубаво време с тях, отколкото да мисля само за камерата, за светлина, да снимам и така нататък. А сега ви оставям, защото вече напредна времето и трябва да започваме да готвим. Сега ще ходим до магазина, защото установихме, че нямаме сушени сливи. Исках да ви покажа тук терасата. Установихме, че нямаме сушени сливи, а ще ни трябват утре за капамата. И понеже не вярвам някой магазин да работи утре на 25 баш на Коледа, така че се обадих на жената от магазина и за мое щастие работи, каза, че ще ме изчака и съм много благодарна на жената. Фотографски работи. Само за протокола, за първи път правя сарми. Ох, сълзят ми очите чак. Мале, много хубаво стана. Излязохме на разходка и в момента се намираме в Абритус. Това е стар римски град, останки от римски град в Разград. Пекна много хубаво слънце, а не е имало слънце от много дни. И ще ви разведа из мястото. Все пак няма да влизаме в музея, понеже не работи, но е хубаво, когато е отворено, да го посетите и него. Супер снимка. Не можахме да се качиме там горе, защото е заключено. Макар че видях, че имаше хора, които се качили, явно са прескочили. Видях някакви малки пътечки. Мисля да вляза, да видя на къде ще водят. Ох, че да ми падна. Как сте? Много добре. Тестото е почти готово, остана само малко да си почине, т.е. да
таса. А през това време, докато чакам, правя едни домашни бомбони тип Рафаело. Различното при тях е, че отгоре ще ги полея с черен шоколад, който вътре има и портокалови корички, за да има малко по-коледна нотка. Състава на бомбоните е много прост. Тук единственото, което има, е твърдата част от кокосовото мляко от Кен, 2 или 3 лъжици мед и това е. Да, и кокосови стърготини, как можах да забравя. На око. Да, към една чаша някъде. Месва се цялата смес. След това се оставя да се втвърди, да поеме кокоса самата мазнина. И когато вече е малко по-гъста, понеже тя става доста течна, тогава вече се оформят топчета или такива елипсовидни форми, каквото си искате. Отново се слагат в фризер по-добре, за да е за по-кратко време. И накрая вече ги овалвате в шоколад. Ако искате, с шоколад е много по-хубаво. И така, питката ми в момента се пече. Стана доста хубава. После ще ви покажа какви фигурки направих и какво трябва да бъде в действителност, ако не сте разбрали, защото някои не си личат особено. Следващите 40 до 50 минути ще трябва да правим нещо и мисля, че когато я изкарам от фурната, ще започваме да оправяме масата, да сложим всичко, да наредим всички храни, да си правим снимки и общо взето те първа започва вечерта. А докато минава времето, мисля, че ще играем на някакви игри. Тук сме събрали доста, ни донесохме, вкъщи има и общо взето сме заредени. Опа! Общо взето сме заредени с много бордови игри. И всъщност нямам търпение вече да сядаме, да вечеряме, да видя какво се е получило с тази питка. Мисля, че малко повече брашно сложих отколкото трябваше и е напълно възможно тя да стане по-корава отколкото по принцип е. Знаете, содените питки по принцип не са много меки. И празничната ни вечеря вече е готова. Сега ще ви покажа всичко, което имаме на нашата маса. Първо започвам, разбира се, с питката и ще ви поясня всяко едно нещо какво представлява. Това, разбира се, е кръст и имам грозде. Това трябва да е роза, да знаете. Това и това трябваше да са житни класове, обаче нещо не се получиха. Това надявам се да разпознавате, че е гълъб или пиленце, както го наречете. Още една роза и това тук трябваше да е агне или овца. Обаче и то много не си личи. Все пак изглежда много добре, уха е много хубаво. Тук имаме сушени ябълки, имаме туршия, ориз с маслини, ядки. Отделно имаме маслини, сърми, разбира се, боб, помело и печена тиква. Дай пиленцето.
Не, аз овцата искам. Той обича... Той иска сак. Той обича агнешко. Си. Аз го дам гроздото, на кой ще го дам. На Борито ли? Да. Това е лоз. Да. Те. Има ли паричка вътре? Пак ще взема паричка. Няма. Ще ядете допълнително. Ще яде, може си, да. Айде. Здраве и живот. Айде, здраве.